Днес в здравната рубрика на Кариера ще ви представим темата за диагностиката и комплексното лечение на детското и ученическо главоболие през погледа на двама от специалистите в медицински център Кортекс. Доктор Дундова, наблюдава ли се детско и ученическо главоболие, каква е честотата му и какви са причините за него? Главоболие се наблюдава дори при бебетата, които, разбира се, не могат да ни кажат, че ги боли глава, но еквивалент на главоболие при тях това е едно изпискване, неспокойствие, увредено общо състояние. Те могат да бъдат израз на това главоболие, което е причинено от, например, пространствозаемащ процес или от повишен вътречерепен натиск. Може дори от предозиране на медикамент, например от витамин А. Също така главоболие може да бъде симптом при множество най-различни състояния, например при зрителни нарушения, късогледство, далекогледство, астигматизъм, които не са диагностицирани и не са коригирани. Също така може да бъде и обусловено от ушни инфекции, от отит, от синузит, може да бъде обусловено от съдови малформации, понякога и от тумори. Витамин А е доказано, че дава тъй наречения псевдотумор церебри и симптоматика сходна на туморните процеси, но когато се спре предозирания витамин А, бебето оздравява. Имали сме такива случаи. Какви според вас са проявленията на главоболието в детска възраст? Главоболието, в зависимост от причината, може да има различна изява. Например, при мигренозното главоболие има една пулсираща болка, най-често в едната половина на главата, често около окото или супраорбитално и по-рядко темпорално в слепоочната област. Най-често при мигрена то е силно. В детска възраст може да има някои по-различни проявления, отколкото при възрастните. При синузит, например, обичайно е челно разположено и при навеждане на главата надолу се усилва. При отит, разбира се, детето най-често посочва болното ухо. Много често при висока температура се наблюдава главоболие, което е свързано с вазодилатация, с едно разширение на съдовете и когато температурата се понижи, то обичайно преминава. Друг тип главоболие е обусловеното от зъбни инфекции, съответно в определена област, там където е болния зъб. При повишено артериално налягане може да се наблюдава главоболие с стягащ характер, опасващ като обръч и обикновено е по-тъпо, не е толкова остро, както при мигрената. При ниска кръвна захар също може да има така дифузно в цялата глава с едно нарушено общо състояние, неспокойствие на детето, отпадналост. И за това е много важно то да се храни добре, но през определени интервали от време, тъй като в детска възраст много често кръвната захар бързо спада и трябва 4 хранения, рационално хранене. Как се диагностицира главоболието в медицински център Кортекс? Диагностицира се със съвременна апаратура, електроенцефалографско изследване и цветна мозъчна картография, като най-често това се налага след травми. След мозъчни травми се прави електроенцефалограма, за да се види дали няма някакви поражения върху мозъчната функция. Тази апаратура дава възможност да се проследи как функционират различните мозъчни центрове и много помага на педиатъра, неврофизиолог. Доктор Дундова, какво включва лечението на детското главоболие? Важно при лечението на главоболието е да се подходи комплексно към проблема, да се търси точната причина, провокиращите фактори, които да бъдат избягвани. Това може да бъде определен вид храна, може да бъде безсъние, може да бъде някаква стресова ситуация и за това много е хубаво да се намеси и психолог, който може да вземе мерки по отношение на стреса. Комплексен е подхода при лечението, могат да бъдат използвани нестероидни противовъзпалителни средства, също така обезболяващи средства и понякога се налага при по-тежки и по-чести пристъпи лечение с съвременни медикаменти за 3 до 6 месеца. Необходим е периодичен контрол, за да може да се излекува.